Здравейте, приятели, аз съм Стоян, а вие сте с канала Anywhere Cook. Както забелязвате, не съм в някаква детска градина, а просто пред един хубав ресторант, който е family friendly или има много деца, които се играят около нас. За детската градина не е шега, някой път може пък и там да сготвя, нищо не се знае. Сега ще направя едни вкусни скариди с паста орзо. Обичам тази рецепта, типично гръцка, разбира се, аз ще я пречупя през моята призма, през моите очи и ще е малко по-различна от това, което бихте хапнали в някой хубав гръцки ресторант, като този зад мен. Скаридите обичам да са пресни и с главите и черупките. Обаче не успяхме да открием днес сутринта пресни скариди, затова взехме от ресторанта, а те са предварително почистени. Защо искам да са с черупките и главите? Защото от тях се прави най-вкусния бульон. Ще започна обаче с малко лук, а именно около 1/2 глава. Ще го нарежа на ситно и ще го задуша в тигана, заедно с стрък целина и морков. Разбира се, тази паста може да бъде приготвена и по малко по-различен начин, като вместо прословутата паста орзо, която е типична за Гърция, може да се приготви с обикновени спагети, лингуини или такава паста, която на вас лично ви харесва. Ако приготвяте бульон от главите и черупките на скаридите, тогава може да се спестите лука, който аз ще сложа, или просто да е в по-малко количество. Той се слага обикновено в бульон, заедно с стрък, целена и морков. Налива се вода, малко доматен концентрат и се готви, докато скаридите отделят своите етерични масла и овкусят течността. Сега, един стрък целен е напълно достатъчен. Нарязвам го наситно. След това малко морков и чушка. Чушката придава един специфичен вкус и не е типична за такъв тип ястие, но на мен ми харесва. Морков не повече от половина. Имам зрители. Тук шоуто е пълно. Така. Една малка склетка чесън. Все пак ще сложа. Тигана, надявам се да е загрял. Зехтин. О, да. Още малко ще сложа. След като поумекнат зеленчуците, слагам и пастата. Ето я, не. Вече ви я показах. Прилича на ориз и е супер за такъв тип ястие. Домати. Пасирани домати, доматен концентрат, всичко върши работа. В случая това са пасирани домати, дават лек кисел вкус на ястието, киселиност придават и отцветяват, което е много важно всъщност. Какво остана да сложа? Разбира се, вода. Горе-долу 1:3. Ще наблюдавам все пак, няма да слагам капак. Така че ако има нужда, ще добавя още вода. Сол и пипер. Естествено. Още има деца. И риган. Готвим докато пастата се свари. После скариди, чесън, зехтин и узо. Малко масло и ястието е готово. Често го приготвям вкъщи, както вече казах, обаче правя си бульона отделно. Моите деца го обожават. Пастата вече е готова. Ще дръпна тигана, няма да изключим котлона. И ще добавя масло. Ще направи пастата много по-вкусна. Ще емулсира, ще даде хубава консистенция и вкус, разбира се. Аромат. След това я прехвърлям в големия тиган, в него ще поднеса паста. Изглежда много по-добре така, за да може да се споделя с приятели. Вижте. И в същия тиган ще запържа скаридите с малко зехтин, чесън, риган и евентуално лимон. Евентуално.
Тигана е по-голям. Чугунения. Нормално. Така. Просто да го изравня. Забърсвам и готвя скариите. Вау! Избягаха децата. Не беше това целта, просто искам да ароматизирам допълнително скариите. И масло отново. Риган. След това подреждам скариите, заливам със соса, който се е получил и съм готов. Взехме масата, но ще ям на камъните. А вие не забравяйте, Anywhere Cook. Палеца нагоре, камбанката и се абонирайте, разбира се. До следващия петък.